Това е шестия епизод на InMotion City Edition. Първият епизод за 2016 година днес снимаме на Трамвай 6 и шестиците станаха много за това да ви представя нашите гости. С нас днес е Саймън и Марти. Вече се качихме в Трамвай 6 и намираме се до Сити центъра. Така, малко можеш да завъртиш. И така, това е Сити центъра. Минахме почти половината от автономното трасе, което Столична община иска да закрие. Сега завиваме наляво по булевард Черни връх и предстои да влезем в тунела на НДК. За състоянието на българските превозни средства. Добре, стига. И току-що влязохме в тунела на НДК, който съвсем скоро може и да е пътно платно и да няма вече релси тук, благодарение на усилията на Столична община да се съсипе още едно от автономните трасета, трамвайни трасета в София. И ето тук доста хора и един тролей, и доста хора ще качат в тролея и в трамвая. И така, край. И така, намираме се на пете кшета, които са разкопани и конкретно спирката на тролейте е разкопана. Затова просто си знаете, ако минавате, тролейте спират на булевард Прага, 70 метра преди престолището на пете кшета, посок на булевард Пенчо Славейков. Трамвайте също не спират тук, трамвайте спират малко след като завият. Тролей 1, 5 и 7 спират малко преди кръстовището на булевард Скобелев. И така, ето колко бързо стигнахме от Лозенец до площад Македония. И всъщност това може би нямаше да бъде възможно, ако Трамвай 6 не съществуваше, както всъщност са плановете на Столична община. Затова отново не закривайте трамвая, той е необходим на хората. Доста хора пътуват с трамвая, макар и той да не е пълен. И Sin City вече няма. Да. Дами и господа, това е Трамвай 3. Пожелайте си нещо и пуснете топс. Трамвай 3. И сега се намираме на булевард Сливница, която вече подминахме, но какво да се прави? Отиваме към Централната гара. На площад Централна гара, да, която вече е почти завършена и отново. Забележете, дами и господа, колко бързо стигнахме от Лозенец до Централна гара и надлез Надежда. Това нямаше да бъде възможно без трамвай номер 6. Така, от доста време не се бях включил, но се намираме до Северния парк и сега отиваме към метростанция. Марти, знаеш ли коя е метростанция? Отиваме към метростанция, никаква идея. Бели Дунав. Спирка, улица Бели Дунав, завихме надясно и продължаваме по мои изчисления към гробищата. Едно не много приятно място. ЖК Връбница 1. И така, сега ще видим колко добре е направена спирката. Дори има пейки и жълти павета. И така, намираме се в ЖК Обеля 2. Тук има кучета отляво, кучета отдясно. И автобус 150 идва сега, след една минута.
и чакаме да дойде кобрата. Марти, я кажи, какво ще дойде? И ето е там, шестица, 9, 2, 4. Ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре, се абонирате за канала ни или да ни намерите във Facebook долу в описанието. И довиждане и до скоро. Чао, трамвай! Чао. Не се оплаква Ванката, че винаги е зад кадър. Сега го включваме в кадър и всъщност това ще влезе в зад кадър. Кажа какво си намери. Намери нещо като кошче. За... Да. И това става за сувенир от частицата. Да, и Марк ще си го запази. Я кажи, значи по принцип това трябваше да бъде тука, Да, беше тук. а вече няма да бъде. Вече няма да бъде. Ще бъде в моята. При другите му сувенири от градското транспорт. Това е 6-ти епизод на Motion City Edition. Намираме се в Лозенец, ще снимаме Трамвай 6. Нова камера и днес с нас са Саймън и Марти. И... И така, вече се качихме в Трамвай 6 и намираме се до Сити центъра. Така, малко мога да се въртиш. Не, малко напред. Все пак не искаме да се види с... И така, това е Сити центъра. Минахме почти половината от автономното трасе, което Столична община иска да закрие. Сега завиваме наляво по булевард Черни връх. Следващият епизод. И това също. Край. Не знам, просто искам малко да...